Добро утро. Наистина стартира процедурата за избор на нов ЦИК. ГЕРБ обявиха, че ще върнат и старото положение с преференциите. Вчера големият въпрос тук в парламента беше, ще има ли кворум. Имаше кворум, но наистина беше важен денят, защото трябваше да се ратифицира документа за членството на Македония в НАТО. Тук имаше делегация и кворум беше осигурен. Дали обаче от тук нататък кворума ще бъде осигурен, как ще реагират ДПС, както и как коментират решението на ГЕРБ да върне старото положение с преференциите. При мен сега е Джейхан Ибрямов, депутат от ДПС. Здравейте! Добро утро! Ще има ли кворум? Народното събрание е място за сериозен дебат, сериозен политически дебат. Естествено, неприсъствието не е полезно като цяло за работата на Народно събрание, но от друга страна, когато не чуваш гласа на опозицията, е още по-голямо, т.е. показва недоброто отношение на управляващите към опозицията. Ние проблем с кворума нямаме. То е единствено и само задължение на управляващата коалиция. И тук цитирам думите на един политик, който в момента е премиер на тази държава. Това са негови думи. От 2014-та. Това, което ми казахте току-що, го разбирам така. БСП имат някакво право да напуснат, защото това е някаква крайна и отчаяна стъпка за тях, може би. И освен това, ДПС ще държи в напрежение, ще поддържа интригата до последно, т.е. може днес и да не се регистрирате. Нито държим някого в напрежение, нито създаваме някаква интрига. Ние се следваме нашите политически цели и задачи, които сме си поставили. Повтарям, Народното събрание е място за сериозен дебат, сериозен парламентаризъм, а не да се правят популистски изказвания. Когато няма дебат по съществени теми, когато има нечуваемост, повтарям отново, нечуваемост от страна на управляващите за гласа на опозицията, се получават тези изкривявания в парламентаризма, а именно неявяването, което също не е полезно за българските граждани, които виждат какво се случва предвид рейтинга на Народното събрание. Ще видим. Днес предстоят също важни закони, както и в предишни дни. Дано успеят управляващото мнозинство да осигурят кворум, за да стартира Народното събрание. Правната комисия вчера отложи гласуването на последно внесените поправки в изборния кодекс, защото се чака решение на президента. Но при всички положения внесените поправки от ГЕРБ са срещу вашия интерес. Как ще постъпите от тук нататък? Как ще реагирате? Не срещу нашия интерес. Внесените поправки са срещу интереса на българския граждан. В правния мир такъв правен нонсенс не сме наблюдавали. Нероден Петко, няма вето или пък да бъде публикуван в Държавен вестник приетите изменения в изборния кодекс, са внесоха някакви изменения отново в избирателния кодекс. Това е нещо, което се случва за първи път в Народно събрание, българския парламентаризъм. Българските граждани сами да си направят извода за какво става дума. А ние като политическа формация винаги сме били последователни в нашите позиции и решения. Естествено, като влезат, ще видим, ако има вето и се върне закона отново в пленарна зала, ние ще защитим нашите си позиции. Нашите позиции, които са в пряка кореспонденция с Конституцията на Република България, най-вече в защита на интереса на българските граждани. Аз не мисля, че преференцията е конституционен въпрос, но може би има аргументи в тази посока. Преференцията изобщо не е конституционен, но той е технически въпрос, касаещ как, по какъв начин да се гласува. Преференцията е факт. Само това казвам. Всички тези политици, включително от лидера на опозицията, включително от лидерите на управляващите, включително, тук отварям скоба, основният защитник в България, омбудсмана, когато говорят за отнети човешки права, когато говорят за отнети политически човешки права, нека да погледнат в дълбочина избирателния кодекс, дали този избирателен кодекс осигурява онези права, които се полагат на българските граждани, живеещи в различни страни, извън страни членки на Европейския съюз. Великобритания, САЩ, Македония, Турция. Над 2 милиона български граждани остават с отнети човешки права. Вие говорите за принципа за уседналост и може би за вашето искане за агитация. Включително и агитацията, която да се позволява да се прави с преводач. Ако ние имаме
кандидат, който е от чужда държава, как ще прави агитация той на езика, на който той говори? Това са именно онези моменти от избирателния кодекс, върху които трябва да се съсредоточи вниманието, а не да се правят популистски изказвания. Мажоритарният елемент бил отпаднал. Няма такова нещо. Дали? В момента да търсиш рейтинг на базата на страха на хората, създавайки паника в българското общество, е нереалистично. И аз се надявам, че българските граждани виждат какво се случва, защото ако тези политици, които говорят в медиите, не слизат сред хората, ние всеки ден от Движение за права и свободи сме сред тях. И ние чуваме техния глас. И знаем какво те смятат. Аз също мисля, че преференцията не е тип мажоритарност. И сега я ръкопример е БСП. Те много се борят за преференция. Те казват, личностите от по-задните позиции в листата трябва да влязат. Но в момента на всички има наредено да приемно да напуснат. Тоест личностите се подчиняват на партийната дисциплина. Но има едно мнение, което се появява в обществото, коментира се в социалните мрежи. Дали преференциалният вот е форма за купуване на гласове? Това е много ясно и категорично го заявихме. Ще помоля точно тези личности, защото за мен не делим личностите на личности с преференция и личности без преференция. Щом са попаднали в партийната листа, значи са получили доверие от съответно както от структурите, които са ги номинирали, така и от хората, които са ги номинирали. Преференцията е онзи момент, наистина, който създава корпоративния вод. Един пример отварям. Ако в една листа, където става дума за избор на общински съветници, има хора попаднали ради са листа от 1 до 10. И на пето място е работодател, който има над 1000 работника. Избирателната квота е 300, на база на която се влиза в общинския съвет. При 7% вие може да направим много бърза сметка с колко гласа този човек от пето място може да пренареди всичките. И затова ние подходихме... Така се мотивира обаче да дава някакъв ресурс за изборите, може би. Е, точно за това говорим, че преференцията е вид стимулиране на корпоративния вод и се търсеше онзи функционален оптимум, на базата на който нека всеки да покаже, щом говорим за личности, че той заслужава наистина да попадне като мажоритарен, да се яви като мажоритарен, защото закона го позволява, а този, който иска да гласува за хора в самата подредена партийна листа, да си играе преференциално. Защо според вас БСП толкова на живот и на смърт държат да се възстанови старото положение с преференциите, да не би да искат да купуват гласове за евроизборите? Този въпрос би трябвало да зададете на тях. Няма ги тук. Ами все някой ден ще се появят, надявам се. Това са отчаяни ходове, малко преди, може би, евроизборите, за да си решат някои вътрешно партийни проблеми. Но аз не бих желал да коментирам БСП. Пред държавата стоят много сериозни изпитания. От гледна точка на това какво се случва в България като държава, в света какво се случва, че крайният национализъм се шири, както и в последните няколко дни ние станахме свидетели на събития, напомнящи фашистка хитлеристка Германия с прословутия Луков марш. Нещо повече, има сериозно напрежение в света и най-вече от страна на Световния еврейски конгрес, където са излезли с позиция, че ще наблюдават специално 4 държави в света. Едната е България, другата е Франция и 2 скандинавски страни. В Франция вчера, по повод антисемитизма, имаше митинг от 500 000 души срещу крайните фашистски явления. Дори и днес имаше изявление на президента Макрон, че се приема нов закон срещу антисемитизма. А ние в България станахме леговище на фашисти. Много силни думи. Много силни, защото това беше факт преди няколко дена. МВР охранява фашистско факелно мероприятие в центъра на София. Това е недопустимо. При положение, че има и внесена петиция от стотици хиляди подписи от Световния еврейски конгрес до министър-председателя. Има и обещание да не се провежда такова шествие. Но когато в управлението на страната участват крайни националисти, за съжаление се толерират подобен род деяния.
Вчера вие дадохте трибунка тук в кулоарите на парламента. Имате едно предложение ДПС. Какво точно предлагате да подпишат партиите? Това е проект на решение срещу надигащия се неонацизъм в България и в Европа. 25 октомври миналата година, 2018, в Европейския парламент имаше подобна резолюция, където близо повече от две трети народни представители подкрепиха тази резолюция и на тази основа ние също внесахме проект на решение с съответните аргументи и мотиви в България веднъж завинаги Народното събрание да бъде единна в позицията си срещу ксенофобски, расистски явления на леви или десни фашисти и да задължим изпълнителната власт да влезе в ролята си и да не допуска подобен род мероприятия като Луков марш. Освен Луков марш, какво друго трябва да се забрани? Какви ще бъдат последиците от това решение? Да се забранят и организациите, които организират подобен род мероприятия. Видяхме посегателство върху синагогата посред бял ден. Дори вече човека не се крие. Той се вижда на камерите. Посегателства имаше и върху гробища, еврейските гробища. Посегателства имаше и върху мюсюлмански гробища. Всякакъв вид тоталитарен режим, който довежда до тормоз върху хората, е фашистски режим. Дали ще бъде комунизъм, дали ще бъде фашизъм, няма никакво значение. Разбрах ви. Да. Също, забележете, в началото на този мандат имаше прояви от страна на определени личности, които са все още в изпълнителната власт с фашистски призиви и поздрави. Иво Андонов, който е директор на дирекция в Министерството на отбраната, все още си е на работа. Дори стигнаха до там да награждават с медал легионери, защитаваше режима на Третия райх. Да видим как ще реагира пленарна зала на това проекторешение. Мисля, че ще има много разпалени дебати. Влизаме в предизборна ситуация. Въпросът е много спорен. Проекторешението все още не е разгледано в комисии при положение, че е разпределено от преди две седмици. Само буквално с едно изречение, тъй като днес ще бъде стартирана процедурата за избор на нова Централна избирателна комисия. Има ли опасност от хаос, създаване на хаос при избора на новата комисия, защото няма да има време да се ориентира? Хаоса го създава от управляващите и БСП. Ние нямаме драма нито с този ЦИК, който в момента действа, нито с новия ЦИК. Много благодаря за този разговор. Беше важен.